Здравейте! Днес ще ви покажа една рецепта от народната медицина, която аз използвам за прочистване и за здрав бял дроб. Използваме като профилактика, улеснява дишането при първи усещания за настинки и вируси, подсилва имунитета, но най-ефективна е за спиране на кашлица, прочистване на белия дроб, особено при пушачите. Необходимите съставки са 10 дафинови листа, 15 супени лъжици захар, лимон, една чайна лъжичка сода и вода. Измиваме дафиновите листа, слагаме захарта в тенжерка и карамелизиране до получаване на кафяв лек загар на захарта. Бавно прибавяме една чаша вода към кафявата смес. Водата е хубаво да е гореща и бъркаме. След 2-3 минути, когато вече тази захар е напълно разтворена във водата, прибавяме дафиновите листа. Оставаме на котлона още 3 минути да ври. Покриваме съда и оставаме да престои докато изстини. Трябва чая да е запарен. След като изстини, добавя се содата и се разбърква. Накрая нарязва се лимон на кръчета, половин, а другата половина се изстисква сок от лимона. Прецежда се сиропа в буркан, поставя се с резенчета лимон и се затваря. Този сироп се съхранява в хладилник. За възрастни дозата е 1 супена лъжица 3 пъти на ден в продължение на 2 седмици, а децата могат да пият по 1-2 супени лъжици на ден. Благодаря ви за вниманието.